Е, така танцуваш. Ти танцуваш така. Де живее ти, Лили, ради Диди, локомотивите на нашето предаване. Локомотиви ли? Локомотиви, аз сега разбирам кой е написал Локо Бургас отзад на арката ни. Веднага заминай да го триш. Не съм аз. Двама осветители от Бургас го написаха. Ей, сега ще видите да го изтрият. Ей, лица! Лица! Веднага да го изтри, той нещо е. Чули е човек, изтри го е човек, моля се. Излага ми се, ай, човек, изтри го, ще го изтриш. Ай. Това голямо ли да го лице. Изтрият, едва ли ще могат да изтрият онова, което заяви един вице-премьер от Долни Чифлик. Ето как Валери Симеонов коментира пред подопечената си телевизия СКАТ законопроекта за хората с увреждания. Този закон беше започнат като опит да се угоди на една група кресливи жени, които спекулираха с децата си. Да наречеш майките на деца с увреждания! Група кресливи жени. Слушай, за кого говориш, бе? Никак не отива на официален представител на правителството и то вице-премьер. На фона на това, което последва, направо си беше като детска закачка. Група кресливи жени, които спекулираха с децата си, манипулираха обществото, изкарвайки на пеки на дъжд те уж болни деца. Моля? Те уж болни деца. О, Боже. Думи нямам. Не знам кои деца визира Симеонов под уж болни, но това със сигурност е изказване на уж вице-премьер. Манипулираха обществото. Сериозно? Изкарвайки на пеки на дъжд те уж болни деца, без грам майчинско чувство, грижа за тях. Лили, майко... Господин Симеонов, грижите, които полагат майките на деца с увреждания, човек не би пожелал и на най-големия си враг. Изкарвайки на пеки на дъжд те уж болни деца, без грам майчинско чувство, грижа за тях, просто ги използваха по най-безсъвестен начин като инструмент за постигане на техните чисто материални цели. Да, господин вице-премьер, целта на тези, цитирам, кресливи жени е материална. Защото вие не сте им осигурили елементарни условия да отглеждат децата си. Но като знаем отношението ви и към възрастни хора... Айде, България! Това ваше цинично изказване не ни учудва чак толкова. От него просто става ясно колко уж и пука на уж патриотичната ви партия за хората в тази уж държава. Изкарвайки на пеки на дъжд те уж болни деца, как и дети си без грам майчинско чувство, грижа за тях. Срам! Срам! В България не ме обича, аз съм епат и пича. Мария, какво дряскаш? Пиша Валери Симеонов е... Точка, точка, точка. И чао! Нататък мисля да си го остава, всеки да си дописва каквото си поиска. Даже ще го кача във фейсбука на господарите, да дописват и всички зрители. Mm-hmm. Дано е господин Симеонов си прочете коментарите. Първо бабите, сега майките. Май вице-премьерът обича да се шуми около него. Нищо, че уж се бори против шума. И не сам. Ма май всичко му е уж. Ние обаче хич не се плашим от шума. Не, даже аз дигам много шум.